Здравейте! Добре дошли в Oxy! В това видео ще ви покажа как да управлявате видимата част на вашия онлайн магазин, така че той да е възможно най-ефективен и привлекателен за посетителите ви. Когато активирате модула за електронна търговия, автоматично към сайта ви ще бъдат добавени 4 нови страници. Страница магазин, съдържаща всички ваши продукти, детайлна продуктова страница, количка и Thank you страница. Oxy ви позволява да настройвате индивидуално всяка една от тези страници, както и да избирате техния външен вид и информацията, която ще е видима за посетителите на сайта. Нека видим как да конфигурираме страницата магазин. Натиснете върху списъка с продукти, за да се покаже неговото меню. Използвайки първия бутон, можете директно да влезете в работния плод на своя онлайн магазин и да правите промени по продуктите си. Вторият бутон пък ще отвори панела Настройки на страницата магазин. Чрез него можете да избирате дали името на продукта и неговата цена ще са видими за посетителите, подравняването на текста, както и да избирате дали да се показват всички продукти или само определена колекция. Също така можете лесно да променяте размера и позицията на списъка с продукти. Нека се придвижим към продуктовата страница. Тя ви показва как всеки от продуктите ви е видим за вашите посетители. От панела Настройки тук можете по същия начин да избирате коя информация да е видима, както и да въвеждате персонализирани текстове за отделните полета и бутони. На следващо място, нека разгледаме страницата Количка. Нейните настройки отново ви позволяват да въвеждате специфичен текст за отделните полета и бутони. Накрая, нека разгледаме Thank you страницата. Това е страницата, която клиентите ви ще виждат, след като осъществят поръчка от вашия онлайн магазин. От панела Настройки можете по познатия вече начин да персонализирате показаната на нея информация. Имайте предвид, че можете да редактирате дизайна на страницата към вашия онлайн магазин по същия начин, както всички останали страници. Например, можете лесно да добавите бутони за споделяне в социалните мрежи към всеки продукт. Можете също така да използвате двата елемента в секция Електронен магазин на всяка от страниците на вашия уебсайт. Например, можете да поставите икона, отваряща количката, или пък да поставяте списъци с продукти на други страници. Не забравяйте, че винаги можете да се връщате обратно и да правите промени.